Здравейте хора, аз съм Дракс и как виждате днес ще играем Битуарс и ако се чуете, нали беше Стефан 5, свършвам с влоговете, никога повече няма да снимам влогове, поне така съм решил и просто няма повече да снимам влогове и ще си цъкам на игрички, ти сигурно видите, този тапанар не знае какво иска. Да, вече реших, че ще игра само на игри и ще снимам игри от телефона и така, нека да почваме да играме. Тази игра, която днес ще играем сигурно не я знаят доста хора. Казва се Битуарс. Така, казва се Битуарс. Ще започнем от първото такова. И там се надава да купуваш гаражи, къщи и продаваш много интересна играта. Свалих си я на един мой приятел и е супер. За тази няма да такова, ще игра за нея, въпреки че има малко. Добре, това е последното, което надавам. Добре, първи път. Втори път, пас. Но пари трябва да се дава и после ще загуба, защото има някакви неща, които няма да се продадат според мен много. Тук какво има? Ето за тези неща ще ги такова. За тези неща ще играя и ще надавам повече пари, защото вижте, че има повече неща, които се продават. Ето така. Бит. Първи път, втори път, трети път. Добре. Добре, сега да ги продам, да видим. Вижте, че сега дали 78, добре, печалба 78, ако се чуете да викате това е много малко, не, за тази игра е напълно добре да е толкова, защото е доста в тази игра, нали? Как видите, тук съм на 4-ти левел, е тук там горе, надявам се да го виждате това. Да, там коя левелите, аз съм 4-ти левел и така. Тук сега ще играм на второто, за да видим какви неща има, може да има по-хубави неща. Така, да, има с абсолютно по-хубави неща. Столове, оха, добре. 325. 375, окей, май ще стане. Опа, аре бе. Добре, първи път, втори път. Това е трети път и аз взимам това. После ще ги продам всичко, ще продам, за да взема пари, надявам се да... Охо! Ще скипна и така да почваме. Хайде, надавай. Хайде бе. Без песе. Окей, дай пак. 300. Първи път. Втори път. Трети път. Взимам го. Така. Сега отивам на друга. Такова. Но гараж. За сега взех доста неща. Това ще скипна и ще пасна, защото тук няма нищо. Не ми трябва тези неща. Така че сега ще опитам да... Сега ще продам тези. Така. Охо. На печалба ли съм? $2 печала. Добре, това сега наистина стана малко. И тези неща. Тук ще се продадат според мен доста неща, да. Вече ще се продадат доста неща. $25. Не е добре, ама пак е нещо, нали все пак. Охо. Мразя тези рекламки понякога, много дразнат. Айде да имаме. Окей. Още малко и ще отида на пети левел. Ами да, хора, мисля това да бъде от мен. Ако ви е харесало, може да го харесате, да коментирате нещо долу, взекте за коментари и да се абонирате на каналът ми. Чао, ще се видим пак. Бай!